искаш да те питам за какво стана. Искаш да те питам какво стана. Не искаш да те питам какво стана. Искаш да те питам какво стана. Знам себе си си помня пак на моето се хвана. Но голяма драма, силата къде е? Силата е тук или я няма? Силата е или тук или я няма? Или е си степ, или е до степ, или е без степ. Ви е извън степ, това е странно. Доста ми логично. Визам по разплата, рима просто. Визам тази лично разпусно. Визам да те питам какво стана. Искам да те питам какво стана. Искам да те питам какво стана.